Започваме с процеси. Това е, може би, най-интересната част от SoundForge. Нека да видим какво той съдържа, защото тук нещата са доста интересни и бихме могли да кажем, че са една от силните страни на тази програма. Както казахме, от преференциите можем да зададем да се виждат процеси, ефекти и тулове, като икони в SoundForge. Това се намира тук в горната част на SoundForge или където поискаме да ги разположим, разбира се. По този начин всички тези процеси, ефекти и тулове се дублират и като икони, освен в менюто. Нека да видим какво имат процесите сами по себе си едно по едно. Първото нещо, за което трябва да говорим, са двата типа конвертори, които са много важни за SoundForge. Това са Bit Depth конвертера и конвертера на семплираща честота. По този начин ние имаме възможността да ресемплираме и да преконвертираме в различна битова резолюция и в различна семплираща честота. Нека да видим как това нещо би могло да се случи и да видим различните опции на тези възможности. Първо, Bit Depth конвертера. Bit Depth конвертера има възможността да конвертира от 8 до 64 бита или обратно, без значение от каква към каква битова резолюция. Другото нещо, което можем да кажем за Bit Depth конвертора е, че той, разбира се, има в себе си и възможността за дитъринг. Тези, които знаят какво е дитъринг, няма да се очудят, че той присъства точно в Bit Depth конвертора. Има възможност да изберем типа на дитъра, правоъгълен, триъгълен или гаусов вид и различна сила на дитъра, както и различни видове на noise shaping. По този начин ние имаме възможността да конвертираме в различни битови резолюции, включително и в нестандартни такива, като например 8-битовата или 64-битовата. Следващото нещо, за което може да говорим, е ресемплиращата функция. Ресемплиращата функция позволява конвертиране на семплираща честота от различни към различни семплиращи честоти. Разполагаме с доста пресети, които е добре да използваме, защото принципно конвертирането към семплираща честота може да се извърши и с нестандартна семплираща честота, като създаде конкретна стойност, например. Но това не винаги е добре, защото може да завършим целият си експеримент с файл, който не е съвместим с никой друг. Разбира се, добре да се използват някои от стандартните семплиращи честоти, които се използват по целия свят. Практически SoundForge може да работи с семплиращи честоти, както виждаме, от 8 до 96 кГц, в зависимост от това какво поискаме. Тук имаме слайдер за точността на интерполацията, за качеството на нашето ресемплиране. Разбира се, е добре този слайдер да стои в най-високата си стойност. Там може да бъдем сигурни, че нашия конвертор ще работи най-добре. Прилагането на Anti-Alias филтър се налага в ситуации, в които много често имаме конвертиране от по-висока към по-ниска семплираща честота. Тогава Anti-Alias филтърът ни е необходим, защото могат да се получат така наречените Alias Frequencies или Alias честоти. Това са честоти, които възникват тогава, когато честотата на семплиране е равна или по-малка от най-високия тон, който ние искаме да ресемплираме. Резултатът е грешки в ресемплирането, които водят до поява на нова честота, която преди това не е присъствала. Обикновено тя е по-ниска от съществуващата. За да не се получи това нещо, се прилага така наречения Anti-Alias филтър, който представлява Low Pass филтър, който изрязва всички честоти над определена честота. Този филтър трябва да го прилагаме само тогава, когато ресемплираме от по-висока към по-ниска семплираща честота и никога да не го прилагаме тогава, когато семплираме от по-ниска към по-висока такава. Последната функция на Resample функцията, това е задаването единствено на Sample Rate. Това е функция, която трябва да се използва много внимателно, защото тя реално принуждава програмата да зададе нова семплираща честота само в хедера на нашия файл, а не да извърши реална конверсия. Това се прави само тогава, когато имаме файл с грешена семплираща честота, който се просвирва с нереална скорост и височина. Тогава може да използваме тази функция, която е уникална за SoundForge и е много трудно да бъде намерена другаде. Винаги, когато нашия файл е нормален и се просвирва нормално, тази функция не трябва да бъде използвана, затова тя е по подразбиране изключена. Следващото нещо, за което трябва да говорим, това е каналният конвертор или Channel конвертерът. Това е много интересно нещо. Той служи за конвертиране от всеки брой канали към всеки брой канали, като в този всеки брой ние включваме моно, стерео или 5 към 1. Ние можем да конвертираме включително и стерео към стерео, стерео към моно, моно към стерео и сараунд към тези формати. Конвертирането на стерео към стерео може да изглежда безмислено, но всъщност не е, разбира се, защото ние може да конвертираме стерео към стерео, както виждаме, с различно ниво, с обръщане по фаза, с заместване на канали,
с различно проникване на каналите един в друг и така нататък. Общо взето възможностите са ни безкрайни. Това много често може да ни помогне, когато трябва да обърнем канали, да оправим противофазови проблеми или нещо подобно. Много често това се използва също така, когато имаме и грешка в даден канал, например пропукване или някакъв друг дефект. Тогава можем за много кратък период от време да сменим единия канал с другия, използвайки функцията Pan Center Use Left or Right Channel Only. И по този начин на цената на много кратковременно нарушаване на стереофоничността да възстановим дефекта си. Така че този конвертор е много полезен и е уникален за самия SoundForge, така че е добре да бъде използван. Той реално е много трудно да бъде използван като функция в друга програма. Това би могло да стане само с допълнителни манипулации, които този конвертор ни предлага като една обща функция. От тук нататък можем да продължим с другите функции, присъстващи в процес менюто. Това е еквалайзер. Еквалайзерът може да бъде графичен с различно количество бандове. Както виждаме, това е типичен графичен еквалайзер. Може да бъде параграфичен или пък параметричен. Като при параметричния еквалайзер имаме само една честота, която може да променяме. Тоест това е типичен филтър. Тези еквалайзери не се използват много в SoundForge, защото в момента съществуват достатъчно добри плагини, които могат да играят тази роля и те са напълно достатъчни за нашата работа. Fade функцията е нещо друго, тя е много удобна. Имаме Fade In, който може да изпълним. Имаме, разбира се, и Fade Out. Както виждаме, това са много полезни неща и много бързи и лесни за употреба. Не е нужно да обясняваме какво е Fade Out. Освен Fade In и Fade Out, ние имаме много интересно нещо. Това е така наречения графичен фейд. Графичният фейд ни дава възможността да извършим различно от линейното фейдване, като зададем различна графика на фейда си. Това е много добре в случай, че не искаме графика, която е точно линейна, защото линейният способ за фейд не е най-музикалният възможен. Ето, например, един много по-музикален метод за правене на фейд. В случая Fade In. Освен този начин, графичният фейд може да бъде използван и практически в SoundForge като промяна на нивото и като някакъв тип автоматика. Това може да стане, когато резетнем отново кривата и използваме фейда не като 100%, когато максималната стойност 0 децибела е 100%, а да го използваме като 200%, тогава максималната ни стойност няма да бъде 0 децибела, а ще бъде два пъти по-високо от нея. При това положение ние може да правим както отрицателни, така и положителни промени в нивото, за разлика от 100% фейд. Правейки това, ние можем да задаваме различни точки и в рамките на тези точки да правим различно ниво. Това е много полезно, защото може да направим всякакъв тип възможна автоматизация на нивото. Например, както виждаме, това е много интересна функция, много често се използва от режисьорите за правене на различни волум компенсации, когато имаме промени в нивото на определен участък. Продължаваме напред. Insert Silence. Insert Silence е много хубава функция, тя ни дава възможността да добавим тишина. Много е важно да знаем, че добавянето на тишина няма нищо общо с мюта като такова. Мюта като такъв представлява премахването на звука от дадена част от звуковия файл, но той не променя по никакъв начин дължината на този звуков файл. Insert Silence функцията е друга. Insert Silence функцията ни дава възможността да добавим тишина в даден участък, като по този начин ние променяме дължината на звуковия файл. Това е много полезно в начало и в край, когато трябва да редактираме нашите паузи, за да подготвим нашия файл. Тази функция може да работи в началото на файла, в края на файла или на място, където е курсора. Когато тя работи в началото или в края на файла или на курсора, ние можем да зададем също така и пресети, които ще касаят кога ще се извърши тази функция и колко продължителна ще бъде. Какво имаме по-нататъка? Mute. Mute функцията, казахме за какво служи, тя представлява пълно мютване на звука в съответния участък, когато имаме определени дефекти или когато имаме нежелан шум и така нататък.